Поставяме да ферментира у комора температурата около 30 степени и стопичната влага. Да, тесто по-богато и малко по-малко може да ферментира. Значи от прилика у комората трябва тестото да си я отструче големията. Значи колко ще бил, глупо да порасне. Тогава е добро. Мора тежко тесто и фан се по-дълго време да го четеме, ама и количената мекла са моя маса с големена, би трябвало да се до 40 минути да се